казаха май в Рио де Жанейро. Днес е деня, в който тръгваме за Велинград. Тръгваме за Велинград, най-вероятно ще спрем Пазарджик за кратка почивка, цигарка туалетна и оттам вече... Здравейте на всички, отново сме в автомобила спрямо предното видео, както беше сетъпа. Днес отиваме, всъщност днес е деня, в който тръгваме за Велинград, но преди това, сега е сутрин, отиваме да вземем едно цветенце изненада за жена ми и оттам вече чакаме тя да стане, да може да съберем багажа и да тръгваме за Велинград. Днес времето е отвратително в Пловдив, много вали. Аз очаквах да е малко по-топло или поне да не вали, защото нали, празнично време, това, нали знаете. Та, оставам ви аз и ще се видим вече. Здравейте от бензиностанцията, в момента тук що заредихме. Взехме си по едно монстърче, по една водичка, малко сладко и тръгваме за Велинград. Най-вероятно ще спрем Пазарджик за кратка почивка, цигарка туалетна и оттам вече поемаме по Юндола и по завоите, само че времето е малко гадно, вали, мокро е и няма да се наслади да даваме газ по завоите. Няма нищо, надяваме се на връщане да е по-хубаво, за да може да се наслади на завоите. А вие ще видите кадри от пътуването. Да, забравих да купа винетка и след не си откъде да сега спирам на около взема винетка. Пристигнахме в Пазарджик вече. Както разбрахте, забравих да си купа винетка. Ама нищо лошо, преди заедно Пловдив си купих винетка. Толджиите се разминахме два пъти с тях. Сега ще спрем за една кратка почивка на бензиностанцията. Тук какво се пада това? Ой, в Пазарджик ще спрем. Времето се оправи, времето е слънчево. Аз вече съм минал през Браснаря, Ангел Петков, Пловдив Студио 33, най-добрия браснар в града, зад Егерхоф. Сега спираме за една кратка почивка и оттам продължаваме на цялата газ към Велинград. Пътуваме по завоите на Велинград и се наслаждаваме на красивата природа и разпускаме от забързаното ежедневие в града. Нещо, което все по-рядко вече правим, а трябва да го правим все по-често. Дори да не е така далечна дестинация като Велинград, винаги човек може да излезе някъде близко до своя град. Малко просто да прекара време с любимите си хора и да се наслади на природата, за да усети малко вътрешното спокойствие. Много ми се дава газ, ама няма как. Има един пред нас, където кара с 20. Ето го е този. Ето този е там. Пътя е сух. Много опасно, в момента са празници, трябва да си малко по-предпоследни.
аз си мисля, че дойдохме в Велинград, ама се оказахме май в Рио де Жанейро. Това тук е гето. Така трябва. Малкото Рио де Жанейро. Слънце доведахте в Рио де Жанейро. Сори. Тръгнахме за Велинград, ама ови. Да, вече сме в Велинград, на 5 минути сме от хотела. Следващото включване ще бъде от паркинга на хотела, да се разтоварим и след това вече ще направим някакво такова ревю. А вие харесайте видеото, абонирайте се за канала, оставете един коментар. Хотела, в който ще бъде, ще е Акватоник. Вие били ли сте там? Аз отлично отивам за първи път. Жена ми е била там. Ама се ще видим дали ще ми хареса. Оказа се, че хотела е много по-близко от 5 минути. Само че не знам къде отивам в момента. Някакви линии щурти. Тук сега трябва да завим пак наляво. Колегата с голфа ще ме пуска или какво ще прави? И той не знае какво ще прави. Ама, къде са тия чукари тук, бе? Велинград! Асфалтирайте тази улица. Да, по пътя, още в Пазарджик на кръговото, ударих липа. Това е хотела. Да. Дай да покажем на хората. Акватоник Балнео комплекс. Каквото и да значи Балнео комплекс, аз сега къде да спра? Там горе ли? Ето тук си на зона. Аз тук хубаво, ма как да мина от тук? Тя моите колас като е запаля. Не е много за гаража, ама... И ето, че в момента сме в стаята, вече се настанихме в хотела. Тук на огледалото така малко. Так, сега ще ви покажа стаечката. Стаята е много готина. Не е нещо особено. Значи ето го леглото, спалнята. Много яко, много широк, много голямо легло между другото. А не, те са две отделни. Слънце, две отделни легла. Нищо. Две отделни легла. Стандартно тук топла вода, кафенца, мафенца, това онова, телевизорче. Тук Акватоник са ни оставили комплимент за Велик ден. Шоколадови яйчица, много готино направени. И най-хубавата част, аз съм виждал, но имаме гледка към планината, което е страшно готино. Право брутално. Много яко. Много. Къде е басейна? Ето го и басейна долу. Добре, ние сега ще тестваме ли басейна? Слънце, какво ще правим? Да, най-вероятно малко ще си починем, след това вече ще тестваме басейна, защото не сме за много време тук, само до понеделник напускаме. Така че останете с нас, с мен, за да идем да видим басейнчето пред хотела. Да, да и хотела ще видим, лобито също е много готино. Той колко звезди беше от този хотел? 4 или 5 звезди, бале нещо си балева на комплекс Акватоник. Да, всичко готино, много яко. Че сме с халатите, аз жена не се оправя още. Сега ще ходим на спато. Ще ходим да видим басейна. Аз вече мога да се оправя да гледам в коя камера да гледам, на къде да гледам. Така. Какво има в спато? Освен басейн. Вътрешен, външен басейн. Римска баня. Пътеката на доктор Майп. Това през топли и студени бани минаваш. Приключенски душ, ледена стая, класическа парна баня, инфрачервена сауна, класическа финландска сауна, зала за релакс. Така, фойе с смехотерапия. И два басейна, един от който е вътрешен и през него може да се излезе във външния. Те са някакво халф такова разделени. Чакам тя да се оправи. Аз ще се наслаждавам на гледката. Тук долу даже се вижда басейна по принцип единия. Тук въгъла. Тук въгъла.
И общо взето, да, ще влезем с няколко кадъра от спато и след това вече ще ви дойдем с правим с вечерата, тъй като е късно вече 4:20. И да, общо взето, това беше трипчето за днес. Сега остават кадрите само от спато и басейна. Малко да поплувам, тъкмо ще тествам часовника колко е водоустойчив. И най-лошото е, че не мога да плувам. Много ме е срам. Съде, че ме е срам, много ме е гадно, че има плувам. Аз срам нямам. И така, харесайте видеото, абонирайте се за канала и сега отиваме в спато. Здравейте, това са първите, но най-вероятно може би единствени кадри, които ще видите тук от спа зоната. В момента сме в солната стая. Нише без сол. Белодробни и респираторни заболявания. Слава Богу нямаме. Само че тук е много пренаселено, много барички, много деца много ще викат. Няма да снимам нищо повече от тук в тази зона. Така че ако видеото ви е харесало, оставете и палец нагоре. Коментирайте, абонирайте се за канала и споделете в коментарите кой искате на следващия хотел, който ще посетим. До скоро!